Посветих се на ученически проекти, писането на ученически проекти в около 9-10 клас. Значи, това имаме в България така наречената структура, която се нарича Ученически институт по математика и информатика, която е асоциирана към този институт и която дава възможност за изследователска изява на ученици. След като завърших гимназия, аз получих стипендия да следвам в Масачузетския технологичен институт в Щатите, който завърших с бакалавърска степен и там попаднах под влиянието на много известен американски алгебричен геометър Стивън Клайман, който ме насочи да работя в областта наречена теория на особеностите или Singularity Theory. Това беше някъде 3-4 курс. Аз много се запалих да работя, да се развивам в тази област. И видни специалисти в тази област имаше в Northeastern University, Североизточния университет на Щатите, който е в Бостън, който е само на 1 километър разстояние от Масачузетския технологичен институт. И там продължих с моята докторантура. Общо така прекарах в Бостън около 10 години. Мои научни ръководители бяха Стивън Клайман и Теренс Гафни от Североизточния университет. Стивън Клайман беше моя научен ръководител, като бях бакалавър в MIT. След това 4 години бях главен асистент в Университета на Чикаго. И се преместих в Европа преди няколко години по време на пандемията. Първо бях Петър Берон, постдокторант тук в института и след това последните 2 години и половина бях постдокторант по програма Мария Кюри в Сорбоната и в Математическия университет Жюсьо в Париж. И по време на тази постдокторантура аз разбрах за Промис, за програмата Промис на Швейцарската научна фондация и Министерството на образованието и науката. Да, това е много труден въпрос за един математик, един теоретичен математик. Един биолог може много лесно да илюстрира неговия или нейния научен проект. В общи линии, моя проект попада в тази област на математиката, която се нарича теория на особеностите. Какво изучава тази област? Това е наука за системи. Значи, това, най-общо казано, това може да са системи, които са от математиката, от физиката, от инженерните науки, може да са биологически системи, които зависят от много параметри. И примерно си представете движението на една планета като функция на времето. Това е пример. Параметър е времето, а системата е движението на въпросната планета. За някои стойности от тия параметри настъпват радикални изменения в тия системи и те се случват понякога изведнъж, т.е. повечето време за повечето стойности нищо не се променя, но за някакви конкретни стойности се случва нещо изключително, което ние наричаме с името катастрофа или особеност. Има различни имена, термини за това специфично събитие и тези катастрофи или особености ние се опитваме да ги разберем, да ги класифицираме, да научим повече за тях. Защо се случват, как се случват. Този тип математически модели имат приложения вече в икономиката, в медицинските науки. Но това, с което аз се занимавам, е доста теоретично. То се занимава с изучаването на геометрични обекти, които се задават като решение на уравнения на много променливи. Това е връзка между геометрия и алгебра. Например, нещо, което исках да илюстрирам с това, което е изписано зад гърба ми, е, че, както виждате, почти няма числа. Има само символи и букви. Тоест, това е нещото, с което ние се занимаваме, с математическата теория. Тоест, имаме някакво вдъхновение, с което ние откриваме някаква формула или някакво свойство. Имаме някаква интуиция, която идва от геометрията и топологията, но доказателството, т.е. верификацията на това да сме 100% убедени, че това, което правим е валидно, се постига с алгебра.
И да, това го казвам, защото повечето мои приятели си мислят, че математиката е някакво счетоводство, че се занимаваме само с числа, правиме сметки по цял ден, но това не е така. Всъщност сме доста слаби, когато стане дума за сметки, математиците. Приноса от гледна точка, това е много хубав въпрос, защото вие не ме питате за какъв ще приноса в реалния свят. Обикновено в математиката това се случва с няколко десетилетия закъснение и това е феномен, който наблюдаваме последните 50-100 години, докато преди математиката директно отговаряла на въпроси, които са били от практиката, от инженерните науки, военното дело най-вече, да кажем 18-19 век. Сега математиката, особено последните 50 години, претърпя много бурно развитие и тя вече отговаря на собствени въпроси и тези открития, които се правят в математиката, се внедряват в живота на по-късен етап. Що се касае за приносите в науката, моят проект би дал отговор на доста значими въпроси в теория на особеностите, така наречената теория Equisingularity Theory или теория за еквисингулярност, която е теория, която казва кога две особености си приличат и кога се различават. И проекта се стреми да сложи крайна точка на някои от тия проблеми в теория на еквисингулярността, но в частност, аз се опитвам покрай мой проект да създам научна група в България по алгебрична геометрия, по-общо, не само в теория на особеностите. Теория на особеностите, това е специфичният проект, но по-общо ние сме и алгебрични геометри. И това е много важна дисциплина в теоретичната математика, която е свързана с почти всички други дисциплини в математиката и е много важно България да има активна научна група в тази дисциплина. Има други учени тук вече по други програми и аз мисля, че с моят проект спомагаме именно за това развитие в тази област. Това е като национално богатство за България. За Швейцария бих казал, че в Швейцария има много богати традиции в математиката, но в теория на особеностите в момента нямат млади активни учени толкова, колкото са имали преди. Мисля, че това, което аз правя тук в България като научна група, ще спомогне също за установяване на контакти и за развитие на тази област, която е така evergreen област в математиката и там. Човек много бързо разбира, макар и млад, своите ограничения. Чисто физически няма как да се постигнат определени неща. Вярно е, че ние математиците зависим от една химикалка, една тетрадка, свободно време, да имаме храна и подслон и това е в общи линии, независимо от консумативи. Но въпреки това се изисква изключително голяма концентрация, разход на енергия и време, което в общи линии, когато си поставиш едни амбициозни задачи, доста бързо установяваш, че няма как сам да се справиш с това нещо. И единственият начин, по който да се справиш с това нещо, е да сформираш научно-изследователска група. А за това нещо обаче вече трябват финанси, подкрепа, инфраструктура. Тази програмата Промис е уникална за България, защото в България няма много такива програми. Така че аз, когато разбрах за програмата Промис, веднага прегърнах с ентусиазирано тази идея да кандидатствам и все пак това е една от най-световно известните научни фундации. Начина на кандидатстване, отношението на фундацията, професионалното отношение бяха още така един елемент, който ме предразположи, ме мотивира да кандидатствам за този проект. Аз имам двама швейцарски ментори. Те са много различни по профил и по възраст, и като хора. Комплементарни са. Единият от тях се казва професор Норберт Акампо. Той е световно известен тополог.
изключително идеен математик, той е винаги в облаците, витае с големи идеи. Изключително мотивиращо е човек да разговаря с него. Другия ми ментор е професор Патаквалфи, той е млад учен, който в момента е чер по алгебрична геометрия в EPFL. Аз се надявам, че тези цели, които си поставих в Промис, ще бъдат реализирани и за мен най-важното нещо също така е част от хората, които наемам по този проект в България, един от които е доктор Андре Бенгуш Ланье от Франция, да останат тук. Това ще е големия успех и за нашата страна, и въобще за науката, ако това нещо се случи. Тоест, моите усилия са тези хора още от самото начало да се почувстват интегрирани. И тук бих искал само да спомена, че ръководството на нашия институт е изключително визионерско в това направление. Бих казал, че нашия институт е първия в академията, който започна с тези международни програми да интегрира чуждестранни учени в България. Тук вече имаме няколко чуждестранни учени, които имат постоянни позиции в България. Първата асоциация е свързана с Айнщайн и с великите физици, които се намират и математици в Швейцария преди Втората световна война, но в момента Швейцария има изключително тя продължава с едно изключително научно развитие, продължава да бъде световен център. Споменах EPFL, имам колеги в ЕТХ в Цюрих. Това са едни от най-добрите университети, научно-изследователски университети в света. Така че, да, за мен Швейцария винаги е била свързана с висока наука, с наука на изключително високо ниво. Когато заминавах за Щатите, това беше доста отдавна, когато бях на 19 годишна възраст, усещането беше, че никога няма да се върна в България. Това беше усещането, защото всички хора, които бяха на моята възраст, се интегрираха в Щатите. Значи това беше точно преди да влезем в Европейския съюз. Щатите за нас бяха основната цел. Те оставаха там дали като учени, дали като хора, които работеха в корпорации, в частния сектор, други инициативи, свързани с частния сектор. Тоест и това беше моят път. И никога не съм си представил, както казах, че ще се върна обратно. Причината, поради която аз мога да се върна обратно и да допринасям за научното развитие на България, е именно този швейцарски грант. И това е, как да кажа, това ми носи голямо щастие, това е голяма отговорност, това ми дава и възможност научно да се развивам тук, което преди 15-20 години не съм си го представил, че беше възможно.